протече, да се покаже по BTV, ще отговарям на ваши въпроси, но преди това ще наградя един от вас, както ви казах, тези, които следите внимателно моето шоу, казахме още в началото с моите колеги, че ще награждаваме някой от вас, които ни изпращат интересни въпроси. Този път наградата LCD телевизор и отива при човек с никнейм Метазолин и представил се като Тошо Стаклара от Борово. Въпросът, с който той спечели наградата е следният. Наскоро Николета Лозанова си смени името на Найло и от тогава го патентова за 1 милион евро. Въпросът ми, Слави, към тебе: ако някой реши да си прекръсти името на Лайно, дали ще има проблем с въпросната дама? Господин, това е въпросът, нали? Отговорът ми беше различен. Господин Таклар, Тошко, изпрати ни писмо на същия имейл, от който сте ни изпратили изпрати ни писмо от същия имейл, от който сте ни изпратили въпроса, с ваши координати, за да могат моите сътрудници да се свържат с тебе и да си получиш наградата честито. И така, можеше, Евгений, някакъв музикален сигнал да ми свирите. Знам, че не ти е записано в сценария, но просто да поема въздух. И аз съм водил тежък разговор с Ивелин по отношение на храносмилането. Сега не е необходимо. Няма значение. На типа вече взе да разбираш от сценарий. Първият въпрос ми е зададен от Ванката 83 от Банско и той ме пита: